Кои са нещата, които от деца знаем и използваме за тържество за истина? Че 2 плюс 2 е 4 и че Земята е кълбой. Какво ще стане, ако някой каже, че не е точно така? Какво ще стане, ако се окаже, че цял живот сте били лъгани? Познаваме ли дома си или живеем в една огромна заблуда? Останете с мен, ако искате да погледнете отвъд хоризонта. Здравейте, разумни и мислещи хора! Днес ще размишляваме, според мен, върху майката на всички конспирации. Нещо, което ако се окаже истина, ще поглеждаме назад и ще се питаме: как са могли да ни лъжат толкова дълго? Ще разгледаме теорията за плоската земя и доказателствата за нейното съществуване. Съветвам ви по време на това видео да останете с отворено съзнание и за момент да забравите за всичко, което от цял живот сте приемали за факт. Така ще можем по-пълноценно да разглеждаме обстоятелствата. От древната си история, човечеството винаги е вярвало, че Земята е плоска. Древни гърци, египтяни, народите от Близкия изток, древните американски цивилизации, както и много други народи са вярвали, че Земята има форма на диск. Разбира се, различните народи имали различни модели за това как е изглеждала Земята и нейното разположение в, да наречем за по-просто, Вселената. Който се интересува от формата и разположението на Земята, според древните народи, може да намери линк в описанието. Разбира се, отново е на английски, за което много се извинявам. Дори в свещените книги на всички религии има индикации, че Земята е плоска. Ако сте от този тип хора, разбира се. Ако започнем да разглеждаме зараждането на идеята за сферичната Земя и кой всъщност си е доказал, нещата стават много мътни. Може сами да се опитате да намерите конкретна информация по тази тема, но ви предупреждавам, че това може да доведе до главоболие. Идеята за сферичната Земя за първ път се появила в Древна Гърция през 6 век преди новата ера. Мислители като Питагор, Плато и Аристотел започват да преподават на учениците си тази философска идея, без да имат каквито и да е доказателства за нея. Аристотел базирал своето твърдение върху наблюдението си на лунни затъмнения. Според него, кръглата сянка, която хвърля Земята върху Луната, може да е само единствено от сферичен обект. Интересно. Дискът каква ли сянка хвърля? Сигурно квадратна. Цяла Гърция започва да вярва в това твърдение, а по-късно се разпространява и в други точки на света. Ератостен за първи път прави експеримент, с който да докаже, че Земята е сфера. Той поставя 2 стълба между Сиена и Александрия и на базата на сенките, хвърлени от двата стълба и знаейки точното разстояние между двата града, той изчислява овала на земната повърхност. По-късно ще разберем как този експеримент също е релевантен с модела на плоската Земя. Най-раното и категорично доказателство, че Земята има сферична форма, датира от 1522 година, когато експедицията на Магелан завърши своето околосветско пътешествие. Сега повечето от вас ще си кажат: значи то е ясно. Обиколива Земята, значи тя е сфера, защото иначе той ще падне от ръба. Не точно. За да се убедите, че пътешествието на Магелан не доказва нищо, ще трябва да извадим наяве официалния модел на плоската Земя. Според него, Земята прилича на диск, като полярният кръг е неговия център, а тази голяма ледена стена, която обгражда океана, всъщност е Антарктида. Както виждаме, Антарктида е доста важна част от този модел, но за нея ще си говорим по-късно. Нека да видим маршрута на Магелан върху сферичния модел на Земята. Всички познаваме този маршрут от часовете по география. Нека сега обаче да наложим същия път върху модела на плоската Земя. Май се оказва, че все пак може да тръгнеш и да пристигнеш на едно и също място, дори и да не се намираш върху кълбо. Но как Магелан се въртял в кръг без да осъзнаем? Трябва да си зададем въпроса: кой е основният метод за навигация, който мореплавателите са използвали, а е в основата на навигирането и до ден днешен? Да, това е компасът. Както знаем от часовете по физика, магнитната стрелка на компаса се привлича от магнитното поле на Земята и така стрелката винаги сочи с север. Да си представим, че сме на един от корабите на Магелан и държим в себе си компас. За първи експеримент да приемем, че се намираме на сферичната Земя. Знаем, че трябва да пътуваме на запад, за да може да обиколим Земята и компасът ни помага да държим правилния курс. Нека сега се пренесем към плоската Земя и да направим същия експеримент.
Този път полюсът на магнита се намира в центъра на нашия диск, а стрелката на компаса винаги сочи към центъра и това ни кара да се въртим в кръг, въпреки че според него се движим в една и съща посока. Просто концепцията зад компаса не работи вярно върху модела за плоската Земя. Някои хора дори използват компаса като доказателство за плоската Земя, но няма да забавяме в тази посока. Добре, след като дори Магелан не ни доказва нищо, то вече НАСА със сигурност не ни лъжат. Ха-ха-ха! По това, което разбирам от коментарите и личните съобщения, които пишете, и вие вярвате на НАСА колкото и аз. НАСА твърдят, че са отишли на Луната и са успели да направят снимка на Земята. Повечето тук знаете за теорията, че стъпването на Луната е сценирано, но да оставим това за друг път. Нека вместо това си направим един експеримент. Влезте в сайта на НАСА и потърсете снимки от мисията Apollo 17. Вземете ето тази снимка и може да си направите един експеримент с нея. Ще използвам Photoshop, но вие може да използвате и друг софтуер за обработка на изображение. Добавям Levels Adjustment. И опа, какво е това? Изглежда като квадрат около изображението на Земята. Сякаш това изображение е добавено в последствие. Да кажем, че са грешили веднъж, поне да се получи хубава снимка. Да видим обаче официалните снимки на Земята, предоставени така любезно от нас. Ами, всъщност ние нямаме такива. Предполагах се, че има хиляди сателити, които обикалят Земята. Защо обаче няма хиляди снимки? НАСА си признават, че официалните снимки, които публикуват, са направени на Photoshop. Чуйте сами как и защо от човека, който ги е създал. Then in 2002, Blue Marble 2.0. NASA's Rob Simon made this. Simon's job is... It's primarily taking data and making pictures out of it. That's what this is, a composite of data sets from several different instruments translated into a picture. So the land layer here comes from the Moderate Resolution Imaging Spectroradiometer aboard Terra. And the tricky part here was the weather. So we actually had to take clouds out. They stashed the clouds for later, went onto the ocean. Where it was low, I colored it dark blue. And then where it was a little bit higher, it was like a little bit brighter green. Then add the clouds back in. There's a small problem with it because there's a very slight gap in between each orbit. So some of those are painted on. It is photoshopped, but it's has to be. It is photoshopped, but it's has to be. There was another layer to sort of simulate the atmosphere. It just didn't look realistic. It looks kind of flat, or the clouds are sort of too see-through. So I just hit Command Z a lot. There's artistry to creating the world. What I imagine it to be. Unfortunately, I'm not an astronaut. I've never been to space, but I've looked at these images over and over again, trying to sort of get the essence of it. Има ли какво още да кажа относно снимките на НАСА? Не мисля. От време на време получаваме и някое друго видео от космоса, а дори имаме 24 часов стрим от Международната космическа станция, но можем ли да вярваме на тези неща? Аз се занимавам с CGI, но не работя за НАСА или някакво голямо холивудско студио и все пак вижте какво направих само за 15 минути. И без софтуер и компютър за милиони. Май ще си пускам CV-то до нас. След като аз мога да направя подобно нещо, представете си какво могат да сътворят те с неограничения си бюджет, така че със сигурност не може да използваме кадрите им като доказателство. За съжаление, това е цялото време, което имам за днес, но следващия път ще продължим по темата. Ще разгледаме по-обстоен модела на плоската Земя и ще погледнем към доказателствата, които поддръжниците на теорията изтъкват за нейното съществуване. Ще отправим и обстоен поглед към Антарктида и тайните, които крием. Ще се видим следващата седмица, а до тогава не спирайте да се съмнявате.